Здравейте хора, днеска ще ви покажа CS 1.6 с Dead Flegma и Yumi Pro. Аз съм Yumi Pro, де. Виж го този хакер. Друг път. Прости бил. Искаш хедшот. Друг път. 3 пъти можеш да скочиш, велот. Полиш. Ама е много готино. Пробил. Про. Едно убиване не съм. 3 пъти можеш да скачате, хора. Така стана баната. Разбрано удоволствие. О, аз мога. Айде. Саве, пема чакаш, нали? Знам, че ме лъжиш. Какво направя? Умре! Аз не иска. Не съм слабе 5. Имам 2 бомби. 2. Да. Да си купа малко калашка да ти кърти. Чакам да с АДП. Пек. Бъни хоп мога. Чакам да става 5. Ко правиш, бе? Чакаш ти, чакаш. Чакаш, що чакалиш? Чакали, виж! Аре, ела бе, и аз чакам с АВП. Как не се видя? Що не мога. Аре, чакам те. Къде си? Чакам те, рано ще... Някъде са качути. Не съм. Скри се там долу. Зад кушия. Кай. Шоните. Криш. Ха-ха, какво правиш? Виж къде са качути. I lost you. Аз съм на по-готин място съм. Ей, нали е хубав айпито, бе? Ай, чакам те на нашата база. Пак на същото място. На същото място ме чакаш. I love you. Умре! Килник. 4 кила. Напиши Ръса, бе. Ръса напиши. Ще убиеш. Не, с наклонна черта напиши Ръса. Взехте един кръв. Вип ще пиша. Аз съм вип. 3 спиц. Имам спид. Какво? Спид хак имам. Аре, бе. Виждам та. Хакер. Може да скочиш 3 пъти, бе, ако ми лъжиш. Ако лъжиш. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. О май гад! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О! Ела ми се, ела.
Ах, как скочи. Ти много гадно скочи. Мога да въря по-бързо. По-хубаво. Скочи той, като мене, виж. Хакер. О, мога 10 пъти да скоча. По 2 пъти стига да скочиш. Умре! GTA прото. О, сам калашка. Идвам за тебе. Умре! Хакер. Випни. Искаш ли около целия мап? Не ми харесва това. Аз ще бягам, защото си много добър. Някой влиза За око. залко. Ако влезат някой два отстрани. Сани? Сани, къде си, бе? Аз съм на твоята база, бе. Алмап ли играем? Чао. Ела да, аз съм на 25 кръв. Може да ти бия хед. И аз съм. Сега у нашата база. Къде си, бе? На ярда ли си? Точно пред вашата база. Удака, виж ти къде. Хеча! Здрасти. Виж си, ако ще правиш, виж. Кът мен проблема сега, виж. Няма. Сега много се хвалиш. Хваляш. Пламнах. Хеча! Що не пишеш с бе? Ама ти скочи. Епката по-точно. Ко ще прави? Що не мога да се кача? О, аз знам къде да се кача. Аре, Алмап, искаш ли? Алмап. Аре, аз съм той. При вашата база съм вече. Някой тебе. Хеча. Чакай, много тебе. Не минавай, що ти бот? Няма май там пас. Идва. Я. Убийство. Умря. Кой умря? Хедшот идва. През стената му взема кръв. През стената хедшот. През стената хедшот. Сани излезна. Сани, ела виж как ще се кача там някъде горе. Ела бе! Качих се! Качи! Ела, виж къде се качи. Качи се. Не идва. Виждаш ли сега? Виж, не идва. Виж. Ай, не мога. Чакай бе сега. Ето се прави, виж. Бухоп прави. Ай, на 36 кръв съм. Чакай, да смалям кръвта. На 36 кръв съм. Това са 55. Аз съм пък. 57. Да. Той излезна. Аз влизам. Слабак. Защо бях? О, 105 кръв. И аз имам бе.
Oh my god.